Професионалните моторни триони Husqvarna и тяхното режещо оборудване са разработени съвместно, за да оптимизират капацитета на рязане. Капацитетът на рязане описва колко добре моторният трион изпълнява основната си задача – бързото рязане. Колкото по-висок е капацитетът на рязане с течение на времето, толкова по-добре. Веригите X-Cut имат равномерно тънко покритие по цялата активна режеща повърхност на режещото звено. Режещите звена на веригите X-Cut са изработени от висококачествена въглеродна стомана за максимална издържливост. Уникално закалена стомана и хромирано покритие осигуряват острота, която се запазва дълго време. Резултатът е верига, която отговаря на вашите нужди. За да бъдете по-продуктивни, да свършите повече за по-малко време и да увеличите печалбата си.